Daré. Ми ти се мом, оле позе каква си ми чесница. Дарко? Не подпихва и за това. Дари. Даричка. Къде мама си взел кило? Къде го качи? Спагати прави тя. Даро. Виждам вече почна влагата да идва. А това от къде е? От стълбите се стича. Ема на нея тук е сухичко. Тук да. Даре. Тига, мамо се мила, чистичка ти мечи. Тя беше много щастлива, мамуна... че се вижда краката. Мамуна лага ти. Мамуна лага ти. Къде лагата мамуна се скрива? Даре? Даренци.